Добър ден от мен. Казвам се Владимир Кенаров. Представлявам A3 Wrapping. Какво предлагаме в A3 Wrapping? Предлагаме затъмняване на стъкла автомобилни, също така слънцезащитни фолия, които се лепат на предния прозорец или на страничите на пасажера или на шофьора, за да не пече много слънце, да няма много жега. Също така слагаме затъмняващо назад. Може да се вижда, има проценти на затъмнение. Предлагаме полиране и възстановяване на фарове. Също така слагаме PPF защитно фолио на фаровете, стават кристални и знаеме и гарантираме, че тези фарове, след като им се сложи това фолио, те няма да мръднат. Тоест, единствено ако имат проблем отвътре, но тогава с времето мисля, че ще се свържа с хора, които се занимават и с вътрешно оправяне на фарове, но там вече е и доста по-солидно като изпълнение и като сума. Другото, което предлагаме, е цялостно облепване на автомобили, дали ще е с PPF или някакъв цвят каст. Работиме основно, да започнем от фолията за стъклата, работиме с Ломар основно. И е за предпочитане, първо защото можем да дадем гаранция, знаеме и вярваме, че тези фолия наистина са добри. А и тук в България хората си го знаят. Също така Ломар предлагат и PPF. Добър е, слагаме и PPF от Ломар. А другите фолия, с които се работи вече за цветове, има цветен PPF, иначе цветните фолия, с които работиме, са 3M, Orafol, Avery и надолу вече до някъде много не ги препоръчвам, защото ефтини са, по-ефтини са, не са ефтини, но са по-ефтини от тези, които казах, но хем като изпълнение, хем като гаранция аз не мога да дам, затова и не се и хващам да работя с продукти, които не мога да дам гаранция за тях. Това е основното. Също така ще показвам как се случват нещата, как се лепат някои от фолията. Първо, за да видите, защото има много ентусиасти, които искат да могат да ги правят тези работи, но в края на краищата, ако няма да го работите това нещо и не ви е работа, по-добре аз лично препоръчвам да не се захващате, защото наистина е специфично и сложно. Всеки вид фолио си има неговите специфики. Нямат нищо общо едно с друго като работа, нищо общо като инструменти и общо взето аз лично препоръчвам, ако не искате да ви олекне джоба, да не се занимавате с това. По-добре се обърнете към професионалист, който се занимава с тези неща, има практика, знае какво прави, нали? Отделно да не казваме, че си има хора, които лепат само PPF, има хора, които лепат само за стъкла фолия и отделно си има и хора, които лепат цветните фолия, кастовете. Другото, което също така предлагаме, е брандиране на автомобили от дизайн до цялостно изпълнение. Ще показваме и такива проекти. Общо взето целта на този канал е, понеже знам, че хората наистина се интересуват от автомобилите си, искат или да са различни, или просто да се погрижат за тях. В този случай най-спокойно можете да се обърнете към нас. Телефони, контакти ще изпиша долу. Абонирайте се за канала A3 Wrapping, изцяло на български. Ще говорим за инструментите, ще говорим за видовете препарати, които се използват и как се използват. Ще говорим за спецификите на фолията, ще правим опити, ще има, както е в живота, и проблеми, които също така ще ги покажа. Общо взето ще гледам да показвам всичко, с което се занимаваме. Така че наблюдавайте, гледайте какво следва, абонирайте се, за да виждате с какво занимаваме тук в работилничката. Нашата работилница не е луксозна, но знаеме, че ще се свърши работа. Това е важното. Тепърва започваме, даже нямам стойка за микрофона, но това въобще не ме притеснява. Мене ме интересува да съм удовлетворен от крайния резултат и от нещата, с които се занимавам.
Това е от мен. Бъдете здрави и благословени и ще се видиме в следващото видео.